И здравейте хора, аз съм Дани и в това видео ще ви покажа и ще ви обясня как да вземете YouTube ранка в Hypixel с Badlion клиента. То това, което трябва да имате е Badlion и $5 във вашия PayPal. То след като имате тези неща, отивате долу в дескрипцията и на първия линк, нали, ще ви откара до там, откъдето да си купите инсайдер за Badlion, след което цъкате дясния Shift на вашата клавиатура и идвате при инсайдера. И тук виждате Name Tag Message, копирате текста долу от описанието и след като сте написали това, тук вече пишете каквото име искате. Ето това трябва да ви е включено. И това тук както решите. И като вече може да видите, че имате ви такъв ранг, так, както искате да наричате. Той се вижда само за Badlion юзерите, тези, които са с нормалната Minecraft или някой друг клиент. Няма как да го видят, но все пак е доста яко. Това е това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така го харесите, абонирайте се и чао!